Есенен хороскоп за всички зодии. Зодия Овен. Усещането за независимост, което е вродено за вас, скъпи овни, ще ви води и през есенния период. Когато се чувствате свободни и неограничени, вие успявате да покажете своя потенциал. Но това, което ще ви направи особено успешни през есента, е да имате екип, с който да работите. Дали това ще е професионално или лично, няма значение. Зодия Телец. Скъпи телци, есента ще се окаже предизвикателство за вас. Жонглирате с много проекти наведнъж. Задачите валят от всякъде, а вие не умеете да отказвате. Приемате, че можете да свършите всичко, но това не е така. Физически и психически умората може да ви завладее изведнъж и ще се чудите откъде ви е дошло. Зодия Близнаци. През есента ще усетите прилив на енергия и ентусиазъм за нови проекти и изживявания. Ще се чувствате в кондиция и ще имате желание за повече забавления в извънработно време. Пълна прогноза и целият есенен хороскоп можете да прочетете в Аз жената БГ.